Лицата на България сме всички ние. Култура, традиции, дух. Ние сме солта на света. Ние сме българи. Вижте един от нас. И ако слънцето изчезне от тия небеса приветни, то някой фада ще да влезне, главня да вземе, да ни светне. Какво е 20 годите? Ти ще се е да обучаваш другите, да ги учиш. Какво да правиш? Да събудиш ума на другите. Браво, настояваш. Трябва да събудят будителите умовете на всички хора. Будители в наше време не може да стане всеки будител. Значи да си будител, първо трябва да го носиш в сърцето, да имаш богата, красива душа, да обичаш много децата, да обичаш хората, да мислиш за тяхното добро. Науката ни разкрива необятните простори, към които всеки човек би трябвало да се стреми. А след като казваме, че тя е образа на истината, в контекста на нашето съвременно време, има ли лоши истини? За съжаление има. И кои са те? За българина, коя е лошата истина в момента? Коя е лошата истина? За българина лошата истина е, че не обича достатъчно явно своя род и родина. Не мелее достатъчно и не мисли, че би могъл да даде своя принос за подобряване живота на българина. Някак си не ми звучи честно. Един достатъчно добър патриот да излезе извън пределите на родината и да раздава това, което е получил в българското училище, на други държави. А защо се получава така? Ми явно нещата са много дълбоки, малко към политика клони, така че нека да говорим за образование. И да вярваме, че ще пробудим така умовете на днешните деца, че те да се останат тук и да работят в България. Българският народ е просветен. Значи традициите на българското образование са много дълбоки. И аз вярвам, че и през годините то е било много добро. И сега в момента, колкото и да се говори за криза по образованието, то е на много високо ниво. И само човек, който не работи в сферата на образованието, би могъл да твърди, че нещо му липсва. Колкото и нови програми да се въвеждат, колкото и неясноти да има по тях, българският учител си знае пътя, той върви по него, труди се и постига резултати. А как ще се отрази на властимащите? Би трябвало да не се страхуват властващите, тези, които са на власт от просветени хора, защото просветеният човек вижда напред, вижда грешките, знае пътищата, по които би трябвало да тръгнат и по-лесно им открива грешките. Като че ли тези, които са на власт, не обичат умните и просветени хора. Обучаваш, значи да научиш двойно. Какво научаваш от тези 7 годишни деца? Ами има една българска народна мъдрост, която казва, че човек се учи докато е жив. Аз като учител не мога да кажа, че всичко съм научила. Децата всеки ден ми изненадват с нещо ново и процесът е двустранен. Аз уча тях, те учат мен. Ние сме две различни поколения и винаги им граница трябва да се стопява, а това става чрез взаимното обучение. Педагог е човек, който си е учил как се преподава. А учителя може би е човек, който обича децата и умее да работи с тях. Не от всеки педагог става учител. Нещо прекрасно. Особено когато си обичаш професията, работиш с удоволствие, обичаш децата. Аз се гордея с постиженията на моите ученици и понякога дори и много често да си повтарям, ги хвали и непрекъснато говоря за техните успехи, но говоря с гордост. Знам, че съм оставила нещо в тях. Помнят ме, поздравяват ме, чувам добри думи и аз за тях говоря с добро чувство. Така че явно обичта между моите ученици, сегашните, тези, които са минали през моите класове, се останала. Свободата и образованието. Как са свързани? Може ли неук човек да бъде свободен? Не. Неукият човек никога не може да бъде свободен. Той е в оковите на невежето. Как,
Какви са следствията? Следствията са робство. Той, душата му е в робство. Той е в окови, той не може да се разкрепости. Само този, който има открит поглед към нещата, само той може да воюва за свобода и да бъде независим. В противен случай ти си зависим точно от тази неграмотност и от незнанието. В наше време, като че ли неграмотните повече имат власт? Мода. Тя ще мине, вярваш? Би трябвало да мине, просто горещо се надяваме да мине. И да се даде път на кадърните и умните. Учителите наистина държат бъдещето на нацията в ръцете си. Затова да си учител е една от най-отговорните професии в едно общество, почти колкото лекарската професия, ако не и повече. Каква е отплатата и съответно цената? Да погледнеш децата и да видиш искрящи погледи, усмихнете личица е достатъчно. Какво е това свобода? Нормално, добре. Стефчето какво е? Да не се притеснее, може би. Така, Димки, какво разбираш от свобода? Аз мисля, че свободата е човек, който да бъде свободен. Свободен. Без свобода няма образование. Без образование няма свобода. Любен Каравелов.